Започваме по темата сблъсъци и бъдещи партньорства с доцент Татяна Буруджиева, политолог. Добър ден. Добър ден. Преди всъщност ще ви задам един друг въпрос, защото напоследък се лансира като теза. Предвид ситуацията и социологическите проучвания, евентуално могат да влязат и 8 партии в следващия парламент. Включително и сегашните партньори ГЕРБ и Обединени патриоти, но според това, което виждаме, те не могат да направят самостоятелно правителство. Така че трябва нещо да измисли опозицията. И се лансира една теза, че е възможна коалиция между БСП, партията на Слави Трифонов и Демократична България. Как ви се струва това? По принцип, след изборните коалиции, защото вероятно говорим за такава, имам усещането, че поне от средите на опозицията трудно ще възникне предизборна коалиция. Виждате, след че дори протестите, да, дори протестите са разделени, така да се каже. Палатките са на различни точки. Така че в този момент даже е неприлично както за десните, така и за левите да говорят пред своите избиратели, че могат да бъдат заедно. И от тук вървим към следизборната коалиция. Една следизборна коалиция има смисъл и е сериозна така основа тогава, когато по време на изборите имате приближение на платформите, на това, което предлагат избирателите. Затова обикновено следизборните коалиции са в полето на партиите, които имат еднакви идеологически ценности. Значи тя или дясна, или лява. Да се направи следизборна коалиция, която не е нито лява, нито дясна, нито центъра, събира всички, така да се каже. И трите партии са абсолютно различни перспективи. Всяка една от тях е заявявала, че никога не може да бъде с другата. Включително и до този момент и партията на господин Трифонов, и Демократична България, и Да, България. Това са все партии, които заявяват, че не могат да бъдат с левите и с комунистите. Нали, трябва да управляват. Така, аз доколкото разбирам, Демократична България пък не иска да се сътрудничи по никакъв начин с сегашното дясно управление, пък и в бъдеще, примерно. Не искат да чуват за Обединени патриоти, не искат да чуват за ГЕРБ. Значи трябва нещо друго да измислят. Сега, в момента заявките са срещу самите партии. В този смисъл действително сте прав, като че ли изглежда, че нищо не може да се направи. Но истината е, че след избори онова, което трябва да даде основата на едно управление, или са едни и същи ценности, т.е. десните могат да имат нещо срещу това конкретно управление, но не е логично и няма никаква логика да говорят срещу партията. Вие ако си спомняте още на първите, в началото, когато бяха митингите и се направи един контрамитинг от ГЕРБ, ако си спомняте, тогава протестите излязаха и непрекъснато обясняваха, вас са ви излъгали, ние сме братя, ние сме заедно, те бяха братя и с ДПС. Тоест, аз смятам, че след избори това ще се засили. Този тип послание, ние сме все пак заедно, ние мислим по един и същи начин и общите врагове тогава ще станат различни от общите врагове днес. Не трябва ли си мерят малко приказките в предизборна кампания или в каквато и да е било кампания по време на протести, специално политическите лидери? Ами, защото не можеш да наричаш някой мутри, мафиоти и после да кажеш, ами ние сме братия, нали са какви братия? Много трябва да се ги мерят. Аз затова твърда, че политическата криза най-вероятно ни очаква след изборите. Точно защото много трудно ще могат да се направят управления и правителства. Вижте, не е проблем дали Слави Трифонов, генерал Атанасов, Христо Иванов и Корнелия Нинова могат да се съберат и да говорят. Разбира се, че те могат да се съберат и да говорят. Това са все партии, които много държат да са на власт. Значи, те от повече от 10 години не са били във властта. За всяка една от тези партии, за техните лидери, е от жизнено важно значение да имат властта. Т.е. те има за какво да се разберат основата на една следизборна коалиция, като нищо може да бъде разпределение на властта. Христо Иванов, но проблема и са избирателите им. Господин Атанасов бяха във властта минали бяха, мандат. Бяха. И в първия мандат на ГЕРБ също бяха. Бяха, разбира се, аз не казвам, че не са били. БСП бяха за една година. За това но ви казвам, бяха. Не бяха заедно с тях. За това ви казвам, че след изборната коалиция, после всяка една от тези партии по някакъв начин членува в европейски семейства.
оставям на страна БСП и госпожа Нинова по-специално, защото тя отдавна е във война с ПЕС и с това семейство и то не може да й окаже особено влияние. Но аз съм сигурна, че ЕНП и десните в Европа за тях е изключително важно правителството да е дясно. Защото това е част от общата власт, която има тази партия или тази фамилия от вътре в Европа. Вие изключвате такъв вариант. Не го изключвам, но смятам, че ще е много крехък. Смятам, че трудно ще се разберат. Като имаме предвид и какви скандали и колко рязко се приключиха разговорите и въобще всякакви взаимодействия. Помните около президентските избори между госпожа Нинова и господин Първанов. Просто не мога да си представя как ще се води този диалог. Не мога да си представя как ще си имат доверие. И от тук идеята на ДПС за правителство, което да е експертно, вероятно изглежда най-нормално при една такава коалиция. Обаче не мога да си го представя, че те ще отидат на това. Тъй като пак ви казвам, когато взимаш властта след дълъг период, когато не си бил, и двата пъти, когато участваха десните във властта, те имаха усещането, че те са във властта, за да кажат на своите партньори какво да правят и да ги управляват. Но тъй като са с много нисък електорален потенциал, нямаш как да стане това нещо. Излязаха много бързо от властта. Сега ще се получи същото. Всяка една от трите партии смята, че трябва да каже на другите какво да правят и нея трябва да я слушат. Ами няма как да стане наистина по-малката партия да диктува на голямата, но пък е безсмислено и да не влизаш в управленска коалиция, защото може да имаш най-прекрасната програма, но ако не може да осъществиш и малка част от нея, е безсмислено съществуването на такава партия. Точно така, и затова ви казвам, че дълго ще си говориме, много опити ще се правят за правителства, ще се блокира възможността всеки друг да влезе във властта. В този смисъл, как ще стават мнозинствата, наистина зависи от това кой ще бъде балансиор. И затова големия въпрос дали ДПС остава балансиор или партията на Слави Трифонов се превърне в такъв балансиор. Т.е. една партия, която има съвсем друго разбиране за политиката и въобще няма идеята за подобен тип консенсусни представи. Споменахте ДПС и вече да минем към темата с блъсъци и бъдещи партньорства. Интересното е дали се заиграват с Демократична България да си повдигат електората, защото ДПС сега печели, доколкото видях отгоре проценти. Тъй като дълго време ДПС се упражняваше на гърба на патриотите. Обаче се видя вече в края на мандата, че въпреки приказките на ДПС, патриотите не правят някакви резки движения, не се запали етнически конфликт или някакви такива техни приказки, които не са много коректни, тъй като не е хубаво човек да се заиграе на тази тема. И сега дали си намериха в лицето на Да, България някой, който да им се струва като плашило нещо такова на техните избиратели? Не. Плашилото според мен е за избирателите този път на ДПС ще бъде именно възможността ДПС да бъде фактор в българската политика или да не бъде фактор в българската политика. Тези избори ще бъдат поставени, поне едва ли ще получат решение, ще бъдат поставени някои ключови въпрос. До тук 30 години ДПС е бил така жизнено определящия, структуриращия фактор в българската политика. Този път то е застрашено точно в тази си структуроопределяща роля. Няма как да превърне десните в плашило, но във всеки случай ще се работи според мен и кампанията ще бъде структурирана върху това какво представлява ДПС за българската политика. Те обичат да използват този образ, колко са важни и колко всъщност без тях българската политика ще има съвсем друг и много опасен характер. Не вярвам, че този път врагът ще бъде толкова рязко идентифициран, просто ще бъде принципно, тъй като става въпрос за промяна, която десните в момента са се натоварили с идеята, че те ще променят и това е някакъв ремейк на 90-та година. Добре, чудесно, госпожо Бладжиева. Като говорим за промяната, аз лично не видях опозиционните партии. По време на корона кризата, когато се разискаха икономически мерки, вие може пък да сте видяли да ме поправите, ще попитам същото и втория си гост, не видях да се включват с алтернативни икономически мерки. Спора се водеше главно между ГЕРБ, НФСБ и ВМРО, което е странно. А при положение, че това беше шанса на опозицията, на всичките тези, които изброихме, да изпъкнат, да спечелят. Даже социологически проучвания показаха изключителен спад към тях.
Сега получават някакви проценти, но въз основата на скандали. Не само въз основата на скандали. Въобще впускането в обращението на идеята сега следват избори и почването да се прави, да се правят изследвания утре, ако са изборите, какво ще направите, е много изкривяващо за социологията, казвам ви го като социолог. Ситуацията не е предизборна. Виждаме, че няма никакъв дълбок стремеж в обществото за спешни избори. Все още обществото не е получило отговор на въпроса е защо точно сега в този момент. Защо не преди един месец, защо не след два месеца? За да има служебен кабинет. Ама той след два месеца може да има служебен кабинет. Разбирате ли, не е служебният кабинет. Аз въобще много се опасявам в подобни ситуации да се хвана за първата матрица, която ми дават. Т.е. за първото, така се каже, за първия пояс и така да се спася. Има нещо по-сериозно и по-дълбоко. Аз лично смятам, че както повечето неща в политиката, всичко е вързано с пари. Знаете, че в тези месеци се решаваше не само защото вече се реши и нашето членство в еврозоната и в чакалнията и парите. Банковия съюз, да, в банковия съюз и парите, които ще се плана, по който ще се разпределят парите, които не е ясно и кога ще получим, нали? Защото в Европа нещата са малко сложни. Вчера казаха 30 милиарда, каза вицепремиерът Томислав Дончев. Те са извоювани тези 30 милиарда. И когато става въпрос за едни такива големи пари, аз смятам, че по-големия мотив да се вършат спешно и бързо промените в политическата власт е кой разполага с възможността да разпредели тези пари. Друга логика, по-желязна, в политиката няма. Добре, чудесно, служебният кабинет не може да ги разпределя. Разбирате ли, това е една излишна уловка, според мен. Ами те всъщност могат сега да разпределят едни гласувани неща. Вече 8 милиарда. Точно. Имат правото, защото парламентът ги гласува и те имат право, но... Всъщност в политиката важното е... Не можеш, в политиката не можеш да имаш две неща едновременно. Това е единствената сфера, в която той в живота не е много прилично, примерно си женен и да имаш любовница. Не, че не се прави, но не е много прилично, но чак пък наказание тежко няма. Но в политиката винаги са наказани онези, които искат да имат и парите, и властта. Добре, те искат да разпределят 30 милиарда, добре, чудесно. Но пак се хващам за това. Не видях икономическите им програми и така. Сега не ги виждам. Може би сега са заети с много скандали. Обаче не по време на корона да кризата пак не ги видях. Как не ще ги разпределят да тия пари? Първо, ще направят? Защото няма ги. То не е само съдебна реформа и мажоритарен вод. Хващам се за господин Трифонов и за господин Иванов. Има здравеопазване, има образование, има социална сфера, има пенсии, заплати. Всички сектори. В смисъл не е само да се хванеме за една точка и да си я дъвчем. Точно така. Политиката е много, много сложно нещо. И когато искаш да накараш хората да те подкрепят и да на избори да спечели, защото това е сега усилието. Ние сме де-факто в предизборна ситуация, без да сме де-юре в предизборна ситуация. И затова сме с толкова скандали, затова всичко е въпрос на интерпретация. Кой какво ще разбере и какво ще си помисли, че става, а не какво става. Междувременно стават много неща. И тук вече е големия проблем в подобна замъглена ситуация, как пък управляващите могат да обяснат точно какво правят. Защото, примерно, сега стават и тече въпроса, договарянията и всъщност, доколкото видях, включително и в областта на преподаването във висшите учебни, във висшите училища, основните и минималните работни заплати. Това каса абсолютно всички хора. И аз съм сигурна, че хората ще се интересуват от това нещо. Когато обаче трябва да станат бързо нещата, няма време хората да разберат какво им се е случило, тъй като нито слушат подобни позитивни неща в ситуация на скандали. Винаги е интересно следващия скандал какъв ще бъде. И за това, според мен, усилието на управляващите да останат на власт няма да доведе до това, което се твърди, че те все повече ерозират, и което се вижда в социологическите данни, и край на изборите вече ще са стопени едва ли не. Защото следват много неща, които виждат. Значи следват и виждат скандалите около все пак парите за отоплението, което не стана добре. Но в същото време си виждат фишовете за заплатата и за пенсията. Виждат. Тоест, виждат се различни неща. И битката е в момента точно на този терен. Затова аз твърда, че картите и изобщо ресурсите са в управляващите, защото те имат възможност да управляват този терен. Аз колкото разбрах вчера, даже
обещанието 300 лева минимална пенсия, което беше основно патриот, да, то ще се сбъдне. Тоест, аз това ще е казвам, кос. Имате много сериозен терен, на който да работи. Тук въпросът е кой как ще си свърши работата вече. От страна на опозицията, връщам се, за да все пак да отговоря на въпроса, защо няма такива предложения. Казвам ви, те са тръгнали да правят ремейк на 90-та година. Сменяме системата. Това е лозунга. Нищо, което до сега сме правили, не е добре. Ако си спомните, 90-та година беше достатъчно да кажеш, комунистите са лоши, ние сме добрите, идва демокрацията. И всеки си представя демокрацията както си може. И никой не задава въпроси, каква точно демокрация, защо такова, примерно, ще ни е здравеопазването, сега не е онакова. Сега ги смениха, да, тия са мутрите, ние сме добрите. Точно така. Сега пак имаме едни бели и черни, имаме едни герои. Как ставаме герои, като има едни зли? Това е най-добри и бързия начин да станеш герой, като има едно зло. Процес, да. Няма нужда да обясняваш, че ти си добър. В този смисъл няма нужда да даваш предложения. Само че ситуацията сред гражданите, според мен, вече не е 90-та година. Българин има какво да прави. Българин е стигнал до някъде. Трудно, мъчително, не му харесва, но е стигнал до някъде. И българин има какво да защитава. Те първа следва голямата битка, в която българина ще реши, защото огромната част наблюдават процесите и в момента търсят решение. Добре. Не виждате алтернативи икономически, което е много зле за опозицията. А защо не виждат? Ами защото какво да им кажа опозицията? Понеже ни остават 2 минути до края на разговора. Друго ме мъчи мен в цялата ситуация. Нали? Наслушах се на лозунги всякакви. Младите, красивите. Факт е, че има млади хора на площада. Поне имаше доскоро, голяма част от тях бяха изгонени от старите партийни лица. И аз сега се чудя следната мисъл. Толкова протести имаше до сега. Защо не могат да излъчат нещо ново? Защо винаги се появяват стари муцуни, които даже са управлявали с ГЕРБ или са се проварили, нещо там е станало? Защо се появяват стари муцуни? Даже и платформата, която сложиха от Ровно Трио, си използват те, я дават на вече познати лица, които не сме видяли да направят нещо свръхестествено. Казват, да, ниски са доходите, факт е, добре, ГЕРБ в това отношение са длъжници и управляващите сега, и годините назад са длъжници, ако сравняваме с други европейски страни, близки до нашата икономика. Но сме видяли и другите как управляват. Защо не се появява нещо ново? Защото протестите сами по себе си са един инструмент гражданите да кажат нещо. Този инструмент се използва и изобщо съществува, за да може да постави изисквания към властта и властта да ги чуе, защото по друг начин тя не ги чува. И затова протестирам. Когато един протест се използва вместо революция, няма как да постигне целите си, разбирате ли? Това не е протест в истинския смисъл на думата, защото те казват, ние не сме просеци, че да искаме нещо. Ние нищо не искаме от тези. Ние искаме да ги сменим. Ама тогава протеста трябва да е примерно когато, както е в Беларус, когато се вижда фалшификация на изборите, примерно. Вие 11 години няма фалшификации на изборите, никой не протестира срещу изборите. Изведнъж имате протест, който ви казва, сега идват едни фалшиви избори, ако не ги махнем, те ще са фалшиви. Даже президента говори такива работи и говори за изборите назад, при положение, че нито той ги организира. Президента в голяма степен е говорител, изразител на това, което говорят гражданите, така както той вижда ситуацията. Но тук големият въпрос е много, много по-различен. Или ще дигаш революция, като искаш да сменеш властта. Тоест, както беше 97-ма година, както беше 2013-та година, примерно, както беше 90-та година. Да. Парализира се държавата и хората показват, че искат да сменят властта, защото само с парализа на държавата става. Или ще направиш протест и ще кажеш, искаме от вас това, това, това и това. Не можеш да направиш протест и да кажеш, ние не искаме нищо от вас, освен да се махнете. Разбрах ви. Добре. А в същото време да нямате де-факто революционна ситуация, която да го постигне. Дълъг разговор. Благодаря ви, да, госпожо Буруджиева, за това участие.